Не мога да повярвам, че все още има хора, които вярват на историята, че маслото в скоростната кутия не се сменява. Че има вечно масло, че производителя препоръчва такова нещо и така нататък. Това са пълни измишлотини, които са измислени всъщност от хората, които имат интерес да ви продават вместо обслужване директно цели агрегати. И понеже не обичам да говоря празни приказки, които не са подплатени с реални примери, бързам да ви покажа нещо, което нагледно ще отговори на въпроса дали маслото в нашата скоростна кутия трябва да бъде заменено или не. Дали трябва да се гонат интервалите, дали съответно трябва да се избират оригинални масла. Всичко това ще намерим като отговор в следващите няколко минути. Тук съм разгубил един Tiptronic и нека видим какви са последствите от това, че не е заменено маслото на време. Какво имаме в Tiptronic? Стандартните неща. Имаме много съединителни пакети. Имаме предавателни елементи. Така. Виждаме различни планетарни механизми, различни съединителни пакети, както казах. Виждаме диференциали, виждаме цялостния пакет, в който се събират всички съединители. Движението в тази кутия става по много интересен начин. Мога да направя цяло видео, в което да обясна кое, как, защо, какво, как се случва и така нататък, но днешното видео е предмет на това дали трябва да се сменят маслата. 8 степените тип троници имат 3 вида масла. Единият вид е в предния диференциал, втория вид е в раздатката и третия вид е в основната част, заедно с частта с мехатроника. Ето тук е основната част, тук са събрани всички съединители. Реално от долната страна е нашия мехатроник. Тук работи основното масло, имаме филтър, нещо, което е консуматив и се заменя на определен брой километри. Нека се върнем обратно. Ще започнем първо от раздатката. Тук много хора правят грешката, че заменят основното масло, филтъра, остават раздатката и диференциала необслужени. Защо? Защото някой казва, това масло е прекалено скъпо, тук няма да обръщам внимание, това е раздатка, какво може да се случи, те има едни колева отзад. Това е диференциал, какво може да се случи, те има само едни колела и едни лагерчета тук, нищо толкова не може да се случи. Истината не е точно така и ще видим след малко защо. Реално погледнато в цялата кутия, когато не се заменя маслото, се натрупват отлагания в основното масло от съединителните пакети, а пък в раздатката и диференциала се натрупва един елемент от изпръжване на нашето масло. И нека видим, взимаме си една четчица помощник и започваме да търкаме нашия корпус. Виждаме колко отлагания има, докато стигнем до основата. И това отговаря на въпроса ни, всъщност, дали трябва да се сменя маслото в нашата раздатка. Ето, виждаме, алумина отдолу се появява. Всичко друго е наслоено. Ето, виждаме тук на нашата маслена помпа колко много наслоявания има. Тази помпа отговаря раздатката, но не остава суха. Съответно всички лагери, въртящи елементи и така нататък. Ето тук виждаме. Пак същото нещо мога да търкнем. Виждаме, отдолу се показва основата.
тези лагери работят в цялата тази мизерия и ние разчитаме, че нашата раздатка ще остане здрава. Топваме още малко и ето тук виждаме отново какво се случва. Ето тук малко по-нагоре също може да затриеме и да видиме цялата тази гняз. Това всичко работи с маслото на нашата раздатка. Виждаме за какво става въпрос. Така, ще преминем към нашия преден диференциал. Да потъркаме и тук с вълшебната четка. Виждаме и тук, че нещата изглеждат по подобен начин. Ето тук ще тръкнем отгоре, ако някой не вижда добре. Виждаме разликата. Едното е с едно прано с Ariel, другото с обикновен прак за пране. И ние разчитаме, че това нещо ще работи и ще ни слуша, без да го обслужваме. Ето виждаме каква е разликата. Видимо, видимо. Така, ще си топнем още малко чечицата и ще преминем към основното масло, да видим тук какво се случва, как са нещата, да потъркаме. Ето виждаме. Реално. Реално какво се случва. Продължаваме на друг елемент. Ето виждаме колко наслоявания има и на базата на всички тези отлагания започваме да виждаме ето такива износвания по отделните компоненти. Защо? Защото вместо да има масло, което да смазва отделните компоненти и съответно да работят гладко, имаме фрикционен материал, който е наситил нашето масло и съответно започва да застружава различните елементи и съответно ние като собственик на автомобила започваме да регистрираме някакви проблеми, които започват да ни притесняват. Връщаме се отново. Ето виждаме. Да си потъркаме отново. Така че, за да не си говорим, че Кристи говори празни приказки и че нещата не са точно така, както казва, ето показвам нагледно, всеки един може да прецени дали да вярва в дядо Коледа, дали да очаква подаръци, които дядо Коледа ще се спусне от комина и ще му донесе, или ще предпочете да каже да, няма дядо Коледа, но пък има много добри хора, които ме обичат и ще ми подарат исканите, желаните от мен подаръци, или поне се надявам да се случи. И горещо ти препоръчвам, не бъди човека, който заради това да спести няколко хиляди лева за обслужване, ще даде 10 пъти повече за ремонт на кутията, която е можела да мине с едно елементарно обслужване. И вместо да седи 2 дена за обслужване, ще седи 22 дена за ремонт. Ако това видео е било полезно, сподели, нека стигне до повече собственици на ВАК автомобили и нека повече автомобили останат здрави.